Намираме се на стадиона в Царево и изключително много се радвам, че в момента тече подготовката за изграждането на лекоатлетическата писта, която е подпомогната отново от последното редовно правителство и успяхме наистина да осигурим една реална помощ за спортуващите в общината. Зад мен в момента се изгражда и спортната зала на община Царево, която отново е по правителствената програма и е подпомогната от държавата, от последното редовно правителство, защото за нас е важно да отговаряме на очакванията на общините, за да може да подпомогнем техните действия и визии за развитие на региона. Комбинацията игрище, лекоатлетическа писта и спортна зала дават нови възможности пред развитието на туризма в община Царево. Тук могат да се провеждат събития от национален и международен характер.